Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители, парадоксално, но най-силната защита на параграф 19 чухме преди малко от генерала Атанас Атанасов. Той е съвършенно прав. Лични права не могат да бъдат подлагани на съдебна процедура. Има права, с които човек се ражда. Тук сте съвършенно прав, господин Атанасов. И точно за това е предложението на парламентарната група на ДПС. И точно защото засяга починалите. Защото аз ще повторя основния аргумент, основния мотив, който стои зад предложението на ДПС. Починалите не могат да пишат молби нито до администрацията, нито до съда. И това е съвършенно естествено тяхното лично право, с което са се родили, да бъде уважено и възстановено по административен ред. Но понеже разбирам, че няма съгласие за това, ако имаме идея, все пак, макар и компромисно, да не в духа на предложението на ДПС непременно да се реши въпроса, не дайте да се вкопчвате в чисто формалните ограничения на правилника. Става въпрос за върховна справедливост. И за това, ако в момента нямаме готовност с избистрен текст, аз от името на парламентарната група на ДПС ще поискам 15 минути почивка, за да можем да прецизираме предложение и най-сетне да намерим поне частично решение на този въпрос. Благодаря ви.